Леко да щупиш терасата, али! Абе, бате, бе. Леко. Въртни още малко, така, давай. Стига, оу! Подай го нагоре, подай. Подай. Добре. Дигни малко, дигни. Така. Бре, дичи. Айде, бате. Днеска ги качваме с вишката тия дивани. Не влиза по стълби, не влиза с асансьори, не влизат по никакъв начин. Само с гълъб или с вишка. Дай. Айде, бата. Леко да не объркаш ръчките. Леко да не объркаш ръчките. Ай, какво правиш, бе, човек? Абе, казвам ти да не объркаш ръчките, баш това правиш. Притесни ли се, какво направи? Подай го нагоре. Не чупи на човек от терасата. Сега трябва и почките да правим. Абе, мани, какво направи, бе, бате? Подай.